хора, включвам се за малко. Сега ще ви кажа малко нещо. Следващото клипче ви подсказвам. Ако удараме 50 абоната, можем да стримваме. Можем ли да го направим? Айде хора, можем. Можем да постигнем тази цел. Обаче той зависи от видеята като цяло. И затова може и следващото видео да е фокус или като цяло видеоигра, която вие пишете в коментарите коя игра да играем. Пишете в коментарите и ще играем нея. И която игра има повече коментари, ще играем нея. Довиждане хора, това беше. Чао!